Здравейте! Аз се казвам Кристиан Постаджиян, заместник ректор съм по учебната дейност в Нов Български университет и днес ще разкажа малко повече за нашият чатбот, който е първият образователен чатбот в България. Стартирахме го на 1 октомври миналата година. През настоящата академична година го използваме изключително активно и смея да твърдя, че това беше едно изключително добро решение от страна на университетското ръководство, тъй като макар все още чатбота дори да не е навършил и една годинка, определено смятаме, че има много позитивно въздействие върху взаимоотношенията с студентите и защо взаимоотношенията между студенти, преподаватели и администрация. И разбира се, в една много голяма степен играе ролята и на гид, ще го нарека, в света на нашия собствен сайт, в който има изключително много информация. Няколко много преки резултата, които доведаха така в резултат от въвеждането на чатбота. На първо място, разбира се, нещо, което е логично, очаквано, но е много приятно, когато то реално се случи. И това е намаляване на обажданията по телефон, изпращането на имейли или търсене на консултант в Нов Български университет, тъй като в действителност голяма част от въпросите, които един студент или кандидат студент отправя към администрацията на университета или към преподавателите, а, са много често рутинни и разбира се, това позволява изключителна доза оптимизация, когато има едно място, което е чатбота, в което бързо и лесно човек може да намери своя отговор. Не само бързо и лесно, но и по всяко време. Така, статистиката показва, че чатботът ни се използва доста интензивно и нощно време, което разбира се тогава университета е затворен и трудно, ако някой закъснял студент се сети в 10 часа вечерта да провери някаква информация и ня намери, може реално да се обърне към служител, който в момента да бъде на разположение, така че чатбота решава също така и този въпрос. Друго предимство, което за последните 9 месеца много ясно очертаваме, в нашия сайт в действителност има и трябва да има много информация, тъй като освен различен тип информация, свързана с това какво представляват програмите, какви курсове се учат, кои са преподавателите, как да се свържем с тях, има информация за различен тип събития и какво ли още не. Много често, особено когато става въпрос за кандидат-студенти, за които това е първо влизане в сайта, независимо, разбира се, от неговия UX дизайн и опит в тази посока да бъде максимално оптимизиран, разбира се, възможно е човек да се загуби в морето от информация. Чатбота решава в много голяма степен този въпрос, тъй като всъщност ние сме изградили много връзки между чатбота и отделни секции в вебсайта, което позволява при търсене на нещо в вебсайта ти да минеш през чатбота, който вече да те навигира до правилното място в вебсайта. Така че смея да твърдя, че това също е един много добър допълнителен ефект от въвеждането на чатбота. Тези връзки, между другото, трябва да отбележа, че имат и едно друго много голямо предимство. Именно когато трябва да се актуализира някаква информация, ако тя присъства в примерно 10 или 15 теми в чатбота, но тези теми в отговора си правят връзка към сайта, то много често ние правим така, че актуализираме информацията на едно единствено място в сайта, но тъй като има изградена връзка с различни теми и въпроси в чатбота, на практика се получава актуализиране във всяка една от тези теми. Може би нещо друго, което ни прави впечатление, че покрай задаването на въпроси за една тема, много хора получават и допълнителна информация, т.е. увеличаваме общата познаваемост на различен тип услуги в университета, например. Много често студентите се интересуват примерно за сроковете за стипендия, но покрай отговора на този въпрос те разбират и за някакви нови възможности, примерно различен тип стипендии, които са осигурени от външни организации или нещо, което те към момента не са знаели, съответно научават именно покрай отговора на така, този въпрос. Какво друго бих могъл да кажа? Разбира се, имаме проведена вече една малко по-сериозна кампания в физическа среда, т.е. чрез постери, които са поставени на различен тип невралгични точки, т.е. там, където обикновено има струпване на студенти, които имат даден въпрос, който е еднотипен,
преди малко споменах, да речем пред колегите, които отговарят за стипендиите в университета, много често в миналото се натрупваше в даден момент опашка от няколко човека, които искат да попитат непосредствено преди срока за подаване на документите, някакъв въпрос, свързан с организацията на този процес. Там в момента стои един плакат, който чрез QR код и разбира се формулиран отгоре много конкретен въпрос, препраща студента в чатбота, т.е. той докато е в физическата среда, през мобилното устройство може много бързо и лесно да влезе и да намери отговор на неговия въпрос. Подходихме така на 3-4 места в университета и мисля, че абсолютно всеки един от тези постери и QR кодове имаха резултат, тъй като всяка една от тези теми се видя, че беше задавана в резултат на тази кампания. Това, разбира се, тепърва трябва да се развива. Срещаме, разбира се, различен тип предизвикателства. Така, моето лично усещане, че чатбота учи нас, ние учим чатбота и е много важно да има хора, които са посветени изцяло на тази тема. Държа да кажа, че ние управляваме чатбота изцяло с вътрешен ресурс и то ресурса на колеги, които се занимават с много други неща. Аз съм пример за това, тъй като заместник ректор имам доста административна натовареност, отделно съм и преподавател в областта на рекламата, така че чатбот е нещо, с което аз се занимавам съвсем между другото. Основно има още един колега, който обаче също има сериозна административна натовареност, но смятаме, че това, че хора, които добре познават продукта на организацията, много по-лесно могат да, така да се каже, да управляват чатбота и в действителност смея да твърдя, че платформата позволява много лесно и бързо хора, които нямат техническите умения да го правят, което е безспорно предимство. Може би най-голямото предизвикателство в момента, чатбота ни трябва да общува с много хора. Част от тях са все още по-млади и начинът им на изразяване понякога включва, да речем, някакъв въпрос зададен на шльокавица или някакъв фрагмент от въпрос, който обърква чатбота. Такъв пример, да речем, би могъл да бъде думата такси. И сега тук вече чатбота започва да се чуди. Става въпрос за такси до МБУ и съответно да даде информация свързана с транспорта до МБУ, таксите за семестър или таксите за кандидатстване или за какво става въпрос. Така че обикновено това е едно голямо предизвикателство. До голяма степен с информационните карти то е решено, тъй като се опитваме да разработваме различни карусели, в които дадена ключова дума оттам нататък да бъде развита. Разбира се, в случая с таксиметровия превоз до МБУ няма как тази тема да бъде вклинена в темата с таксите, но така или иначе това са отново проблеми, които така да се каже малко в кръга на шегата. Когато се сблъскаме с тях, ние се опитваме така да се каже, да приложим ето това правило Don't Panic, което се вижда на стикера зад мен и да намерим най-правилното решение. Така че в общи линии, каквито и предизвикателства да сме имали, в една много голяма степен смятам, че когато редовно се работи с чатбота, тези проблеми се решават. Това е, може би, което аз мога да разкажа, какво се случва с нашия чатбот няколко месеца по-късно. Така определено смятаме летните месеци да ги използваме за един пълноценен одит на системата, да видим какви нови въпроси трябва да бъдат вкарани. Разбира се, актуализацията на въпроси, които са въвеждани предходните месеци, също е нещо, което е много важно и защо да го усъвършенстваме, тъй като, така да се каже, постоянната промяна и работа с чатбота е нещо, което е изключително важно. Друго, което може би ни предстои, все още не сме стигнали до единомисли относно име на нашия чатбот, т.е. имаме такава посока. Разбира се, тук много разчитаме на нашите креативни студенти да предложат име и визия, която за тях би била най-добре. В момента, разбира се, имаме идентичност на чатбота, която е свързана и с визуалната идентичност на бранда МБУ, но идеята е да доразвиваме и в тази посока нашият университетски чатбот. Може да влезнете mbu.bg и да видите повече за него. Благодаря ви и до скоро!